Господин Димов, видно е, че с многото млади, голобради юноши и няколко стари пушки градите отбор за бъдещето, но както казахте и сам в началото, целта е само една – промоция във втора лига. Да, първо нека да ви поздравя за новогодишните празници, за много години на всички, на момчетата, на всички фенове на небесно-сините, въобще на всички хора в България. Важно е за нас, че започваме годината, макар и така раничко, но за сметка на това, мисля, че е подходящо да започнем първи, пък и това е символика. Някаква символика на края на годината, да, футболната година, да завършим на това място, което ни приляга. Наистина, отбора, който започва да се подготвя за 2019 година, е изключително млад. Наблегнали сме на младостта. Естествено, в момента сме в течение на разговори с двама опитни футболисти, които ще се присъединят към нас до края на седмицата. И по този начин искаме да покажем, че наистина залагаме на младостта, а и според нашето виждане в третото ниво на български футбол трябва да се набляга на младите футболисти. Постижима ли е целта, която поставихте с този млад състав, който изграждате? Вижте, състава, с който приключихме първия полусезон, отново беше млад, изключително млад, като същевременно ние завършихме, в момента сме на две точки от лидера. Така че пред нас са два отбора, единия с една точка пред нас, другия с две или три точки. Просто в момента ми избяга три точки, така. И виждайки и анализирайки нещата с треньорския екип, впечатление ме направи, че така, имаме слабост в цялостната ни. Слабост е в допускането на голове или в играта на защита на отбора като цяло. Затова и там наблягаме в момента, тъй като сме изключително агресивни и в атака и добре реализираме като голово съотношение нашите атаки. Така че наистина ще наблегнем малко повече в защита. Разделихме се с двама футболисти, които са централни защитници, бяха в нашия отбор. Това са Иван Стоянов и Миро Иванов. Един от двамата е по негово желание. Така че наблягаме там, специално в селекцията ни, като в момента с нас започнаха младите футболисти и още трима очакваме да се присъединят към нашия отбор. Така че аз съм убеден, наистина младост и опит, да ги съчетаем и да постигнем целите. Дефанзивната тактика не включва само игра на защитниците, като цяло на отбора, затова предполагам, ще ги приучавате и останалите на тези действия. Винаги е било така при нас. Ние, играта защита е издигната на култ в този отбор и винаги ни е носило успех, а и това е началото, за да правим нашите си атаки. Но това съм го оставил изцяло на треньорския екип, които ще имат доста работа в това отношение. Ние сме един колектив, всичко, няма защита, няма нападатели, полузащитници, всичко е едно и всеки трябва да свърши работа така, както трябва. Знам, че ме попитате за новите футболисти, които предстоят да се включат към нашия отбор. Значи в момента мога и да го съобща. Иван Макриев, централен защитник, 1,96 м. В момента до един час ще пристигне на стадиона заедно с Мартин Газиев, които пътуват заедно. Иван е първия полусезон е в идеалната 11-торка на северо-западната Б група. Футболист последния полусезон игра в Абдин Виден, откъдето го и привличаме. Мисля, че така ще бъде едно от попаденията ни в отбора. Още един централен защитник, с който вече почти всичко е, остана само един малък детайл. Ще се присъедини на 10 януари, ще бъде тук при нас. Опитен футболист, централен защитник.
Същевременно днеска видяхте три млади момчета. Това са Златко Ненов, който така имаме добри впечатления спрямо него. Той е много млад, юноша на Черноморец Бургас и сега бе в Черноморец Бургас. Оттам и ние го привличаме. Същевременно, който е също централен защитник, същевременно привлякахме едно младо момче, Христо Киров, който е от Септември София. Добри отзиви за него получихме. Включва се в подготовката. Той е роден 2000-та година, така че ще се остане при нас. С него всичко е точно и изяснено. От малките, от нашите юноши добавяме Денис Цонев. Денис Цонев, който се развива много добре и смятам, че ще бъде едно от бъдещето на този клуб. Нападател, така с много агресивна игра. Надявам се да му развием в последствие и останалата част от неговите характеристики. Като последния нов, който в момента е и тренира, това е Живко Димов, футболист на Черноморец Бургас. Живко е опитен футболист, полузащитник, който ние специално желаехме още миналата година да го привлечеме. Успяхме да се договорим с него и мисля, че едно много добро попадение за нашия отбор. Един изключително сериозен футболист, отдаден на... Той е бил в този клуб още от началото на създаването му. Отдаден на играта в футбол и мисля, че ще ни помогне изключително много в конкуренцията в средната линия. Мога да ви издам, че надявам се до края на седмицата да приключат нещата. В разговор сме с един чуждестранен футболист и неговия менеджер. Един централен нападател, който ние специално, изглеждайки доста видеоматериали, мислим и сме поканили до края на седмицата се включи. Това е централен нападател, който е играл и е минал през и професионалния футбол в Франция с отбора на Люман. Така че така, мисля, че той ще бъде едно добро попадение, но той ще бъде тук в рамките на 10 на дена, за да можем да се запознаем и на практика с неговите качества, такива, каквито са ни харесали. И ако се потвърдят, ще сключим договор и с този футболист. Французин. С изключение на лидера Нефтохимик, Созопол приема всички останали конкуренти тук на арената. Предимство ли е според вас това? Не е чак толкова голямо предимство, тъй като арена Созопол предразполага гостуващите отбори винаги да дават максималното от себе си, и което е нормално, нали? Тъй като условията са перфектни. Едно е да гостуваш без да ги обиждам, Куклен или Асеновград, Садово, друго е, когато излезеш на арена Созопол, красота и щастие да играеш на тази, на този перфектен терен и стадион. Но ние сме, нашия стил на игра и въобще нещата, които треньорски екип и ние градиме, да не се съобразяваме с противниците, а да играем по най-добрия начин и естествено да ги победим. Конкуренцията ще е ужасна. То е ясно, тази група е така, в момента може би една от най-добрата група от четвърте трети лиги и битката за промоция ще бъде голяма. Пожелавам успехи на Нефтохимик и на Черноморец Бургас, които въпреки че са така на по-голямо разстояние точков актив от водещите на Загорец и на Марица Плодив заедно с нас. Това е една петица, която е така доста добра за стандартите на трета лига. И пожелавам им успех, да са здрави, да се свършат работа през подготовката, но когато срещнат с нас, ще им е доста трудно. Господин Димов, доста поговорихте за защитата, доста попълнения защитници. Но наскоро пък един треньор каза, че защитата печели титли, но атакуващия футбол, пълни стадиона, ще успеете ли да намерите така баланса, за да може хем да има публика, хем да побеждава Созопол? Вижте, ние имаме много добри нападатели в момента. Към единия особено, аз затова и не спомена
до края на месеца януари трансферният период продължава още повече, след това могат да се привличат свободни агенти. Значи към един от нападателите ни има много сериозен интерес и то от клуб от чужбина. Ще изчакаме да видим как ще се развият нещата, но по принцип, ако не се случат, той ще се продължи при нас. Няма да му споменавам името сега, но при положение, че имаме така в атакуващ план четирима доста добри футболисти, ние не смятаме и да не привличаме футболист в офанзивния план на отбора. Ще има, но ще бъдем там много внимателни, защото искаме футболиста, който привлечем, да е такова ниво, че да не е само заради самия си трансфер, да кажем, че сме привлякли някакъв нов футболист. Не, напротив, трябва да направим така, че да привлечем точния футболист за този пост, защото да, нападателя наистина носи головете в отбора, но специално в Созопол нападателя е първият защитник. Така че трябва да играе в двете фази на игра. Но очаквайте изненади, ще има. Ще има. Интересът е наистина голям към нашия отбор, спрямо особено пък млади таланти. Ще видим. Имаме време, ще работим. Въпросът е да обърнем внимание на момчетата, които са тука на стадиона, в тази група, а за тези, които ще пристигнат по-рано или по-късно, допълнително ще говорим.